Няколко бързи въпроса за болката. Как бихте обяснили на човек без медицинско образование какво представлява болката? Болката е най-добрият защитен механизъм, който имаме. Болката е нещото, което ни предупреждава, че има някакъв проблем в нашето тяло. Какви са най-честите причини за хронична болка при съвременния човек? Най-честите причини за хронична болка са неправилно диагностицирани и неправилно третирани състояния. В световен мащаб най-честата хронична болка е болката в кръста. И причините според мен са много, но голяма част от хронифицирането на този проблем, удължаването му във времето, се дължи на неправилната информация и много митологии, които съществуват около болката в кръста. Как се различава острата от хроничната болка и защо е важно да ги разграничаваме? Острата болка обикновено е много добре локализирана. Човек може добре да посочи точно къде го боли. Тя обикновено е добре свързана с това какво се случва в тъканите. Докато хроничната болка става по-разсеяна. Почва да се влияе от много различни неща. Почват фактори като стрес, времето и какво ли не да й влияе. И оттам и нашата работа много се усложнява с хроничната болка. От тук идва и следващия въпрос. Каква е ролята на кинезитерапията в управлението на болката? Според мен най-ценното нещо, което кинезитерапевта може да направи, е да насочи и да информира пациента защо го боли. Да му покаже начини, по които да си менежира болката, т.е. да я променя, и разбира се, правилната информация води до правилни решения. Кои са най-често срещаните заблуди за болката сред пациентите? Пациентите смятат, че нивото на болката отговаря на нивото на увреждането. Тоест, ако болката е много силна, непременно нещо ужасно се е случило. Това не винаги е така. Има много силни болки, които се държат на някакво просто възпаление, което в момента е много обострено. Също така голяма част от пациентите ни вярват, че болката ще изчезне незабавно, след като ни посетят. И истината е, че голяма част от болковите синдроми отнемат време да се повлияят правилно. Друга част пък от нашите пациенти си мислят, че болката никога няма да им изчезне и ще останат да живеят с нея завинаги. Това е изключително рядко е възможно. Повечето болки кинезитерапевта ги третира доста успешно. Може ли болката да бъде внушена или преувеличена от психиката ни? Да, определено това е добре познат феномен, обратния на плацебо или така нареченото ноцебо. Виждаме го почти всеки ден, когато нашия пациент е получил грешна информация от било то медицинско лице, роднина или просто на някой, на който му има доверие, който съвсем доброжелателно му е казал: аз имах такава болка, болеше ме страшно много и не ми минава вече 2 години. И обикновено това може много да влоши болката. По същия начин, ако пациента чуе някоя страшна диагноза или си прочете репорта от образната диагностика, може така незабавно да почнат да го болят някакви неща, които допреди това не са го боляли. Какви техники препоръчвате за намаляване на болката? Като кинезитерапевт разчитам най-вече да модифицираме, т.е. да променяме болката чрез движение. Аз се опитвам да намеря позиции или определени движения, които да намаляват болката и това да помага на хората да си го повтарят възможно най-дълго време и възможно най-често в домашни условия. Разбира се, не всяка болка се влияе добре от движение и за това някой път ние трябва да се възползваме от модерната техника и да прилагаме различни апаратни процедури, които да ни помогнат, особено в острата фаза на болката, където възпалението е основният двигател за болезнеността. Има ли интересни или малко известни факти за болката, които хората не знаят? Да, определено. Интересен факт е, че има хора, които не изпитват болка и никога не са изпитвали болка в живота си. За някой това може да звучи като нещо, което е много положително, но всъщност тези хора имат много влошено качество на живот, защото губейки този защитен, еволюционно защитен механизъм, те се оказват с много травми и наранявания, за които въобще и не разбират. Представете си как може да докоснете на горещен на печка и ръката въобще да не ви мръдне оттам, докато не ви се разпадне кожата, или да се окажете с чупен крак и въобще да не сте разбрали. Така че болката е много интересен феномен, който винаги е продукт
на нашия мозък. Какви съвети бихте дали на хора, които живеят с хронична болка и търсят облегчение? Трябва да се научите да я стопанисвате. Трябва да приемете ситуацията такава каквато е, да намерите много подкрепа и въпреки болката да се стараете да живеете един пълноценен живот. Животът ви не трябва да е на пауза, когато ви боли. Вие все още можете да вършите много неща, които обичате, които сте правили и поради това, че ви боли, сте спряли. Моля ви, опитайте се да се върнете към тях. Това според мен ще е най-доброто лечение. Супер, благодаря много. И аз.